трябва телето YouTube. Аз съм Жилето и това е дългоочакваният клип на Minecraft, който всички толкова много искаха да кача. Така. В този епизод изобщо не знам какво ще правя, сигурно. Както виждате, да още купая. С моя стария диамантен меч. Не използвам. Три кирки. Не съм си... What the fuck? Ох, почвах се мислех, че ти няма. Мале. Бях паднал в лавата, да сега ерем дали има нещо. Остава. Те. Първо. Хотя не знам на къде. Надявам се само да не съм. Накъде се знам късмета. Да, бренч майни. Освен тук. Тук слизаме в долната мина, която всички знаем от старите епизоди, че е тук. What the f... What the f... Ко брави там, идиоти? Я слизайте бързо, ще се ударите. Oh yeah, like a boss. Like a boss. Да има малко камък да взима. Тук. What the fuck? Той умря. Умри. Крипър. Не! Не! Не лавата! Не лавата. Съм я подготвен. О, е, кол. Ти. О, да. О, да. Перфектно. Супер. Благодаря. Руда до руда буквално. И метафорично. Привет. Така... Ай, фак! Фак. Е, това беше голяма грешка, която направих. Да. Добро начало. Просто перфектно. Значи няма да купаваме този епизод. Това е ясно. Как ще умра, бе, ти? Така. Аре, бе. Тебам. Ще я доса. Така, бе. Тук се епизод, аз не знам какво ще правим. Освен да отидем за малко храна. Тук има много храна. Те, че и аз не знам. За XP да отидем. Само да идват. Всичко е окей. И за мен ми е хубавия меч.
Ah, é. Iron Tree, aí, mano. Dá, tipicamente. Tem. Eu vou querer emprear até o ser as coisas. Se a cultura dói, grama, porque as revistas, tipo, chegou na praia, nisto. Pertinho, grama, que nesta. Nada agora. Quero brando agora, não há problema. Lembrei do show. Dá, preciso ocupar, não quero. Acá, chego os apoios, que aqui não pode chover, me se anel me cura. Aqui a mesa é XP, nasce da XP ferma. Caralho, topo nisto. Спамът се даш, се върна когато се спама вече отново. И така, върнах се. Мисля, че са се наспаунали вече. Отиваме да проверим. Дали са умрели? Но още умират. Кафа. Oh yeah, like a pro. Така. Сега ще се пуснем на Peaceful. Oh fuck. Колко гадно ме подмята на всякъде. Пуснахме се на Peaceful, защото се връщаме в къщи. Да променим пак долу фермата, защото така не ми дава XP. Не ми харесва. Аз съм XP. Ако ще го правя. Olha, estou a me atar. Tá? Chupa que só respirar um episódio todo não me se estrou todo episódio novo efetivamente. Евентуално утре веднага ще кача нов клип, където правя нещо смислено. Кол. Много кол. Така е, да оберем кола, защото все пак той също дава експ. Така, събираме. Ела още малко.
Sebereme. Ten sa to poslal. Podľa mňa máme na planete jeden tá. Nakoniec sa budeme práve reči. Dá. Тук ще направим и така. Не че ги изхвърляме, да, но някой друг път, когато ни трябва, че ги ползваме. Сега точно изобщо не ни трябва. Айде, трябва да направят опция в Майнкрафт с някои копчика да натиснеш и цъкаш върху и трябва да си се хвърлят сами навън. Опа, ще се хвърли в кола. Сега ако скоча обаче ще... Така, ще се върна след малко. Върнахме се. Така. Предполагам, че сега ще е по-добре. Да, да ми да си напълним на ден тази спугоци. Пак не знам защо го затворих. Слава се загубя времето. Така. Продължаваме да ги изхвърляме. Тези гадини. Не ми трябваше. Не ми трябваше, не ми трябваше. И готово. Така. Сега ще ми трябва това, за да го пусна, да се направя кефа. То. Така, аз тук ще направя така. Не ме питайте защо. Как да не питате? За да го спават пред да не излизат зомбитата като се спават, що? Така, останаха 11 да запушим. Не тебе. Не тебе също не. Тебе. Така. Да, благодаря, че бяхте с мен. Аз съм Желето. Това беше моят клип. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте. И да, това е. Чао!